голяма трепет чаках тази годишната вече традиционна изложба "Полет за пролет", "Жива вода 2024". Да, и професор Турманова, здравейте! Още един приятел дългогодишен. Защото знае, че всички вие творите със сърцата си. Благодаря сърдечно на всички колеги, които подкрепят нашите деца. Вие видяхте какво могат, когато са под вещото ръководство на нашите специални обучени професионалисти. "Жива вода" е наистина уникална изложба. Не само защото е благотворителна, а защото създава и самочувствие и много други умения на младежите, които творят. Безкрайна благодарност към госпожа Мина Джугларска за идеята, за неуморимия труд, за дългогодишните усилия, за професионализма и голямото човешко сърце, което прилага.